Касетка за бъдещето, епизод 5. Тук съм на булевард България, на метрото отгоре. Даже не съм на метрото, на под съм. Минават кадилаци, G-класи, какви ли не работи. Шумно е. Не знам какво точно искам да ви кажа, но ще кажа това, което ми идва отвътре. Никога не знаеш какво може да се случи. Можеш да плануваш, да слагаш някакви списъци, структури, но единственото нещо, което можем да влияем, сме самите ние. Да влияем на собственото си спокойствие, да влияем на начина как реагираме. По какъв начин и чрез каква призма виждаме нещата, които ни се случват всеки ден. Защо ви го казвам това? Идеята на живота не е просто да го изплануваме, да го начертаем, да го видим, да го напишем. Идеята е да го преживеем. Идеята е всеки ден да му се радваме. Да не позволяваме на тези лошите емоции и съмненията, които ни влизат в главата, което най-вероятно е неизбежно. Поне според това, което съм преживял почти на 27 години. Винаги ще има съмнение, винаги ще има въпроси в главата ни, но с времето нещата отшумяват. Не защото си тръгват съмненията, защото се научаваме, че не е нужно да реагираме на всичките съмнения. Искам да ви предам това да бъдете себе си не защото е модерно или защото е някакъв вид клише, а защото това е единственото състояние, което всъщност може да бъде истинско и хората наистина да го виждат. Всяко едно друго изманипулирано, фалшиво състояние, хората го усещат. Колкото и да ви се струва, че някой не ви вижда, колкото и да ви се струва, че някой се е направил, че не ви чува, хората имаме способността да усещаме преди да мислим. Ако искате да получавате нещата, които най-силно желаете, не можете да ги изманипулирате. Не можете да ги изманипулирате, за да останат. Вие можете да изманипулирате да дойдат, на момента, в който усетят, че не сте истински, те ще се тръгнат. Касетките за бъдещето не са за да ви дам някакви уроци или да ви се правя на учител. Те са да ви напомнят, че живота е хубав, прекрасен и сме тук да живеем, да се наслаждаваме. Бъдете в сегашния момент и правете това, което ви идва отвътре, независимо къде се намирате. В момента на булеварда най-вероятно не е най-добрата светлина, камера, звук, но искам да изразя себе си. А това да изразим себе си е единственото нещо, което е нужно и трябва да правим в този живот. Да бъдем истински, да бъдем това, което ни идва отвътре. Аз искам един ден, когато децата ми или аз в бъдещето гледам тези кадри и да си казвам, тези първите крачки не бяха много лесни. Даже в момента се чувствам леко притеснен. Леко така, защо, какво въобще правя. Но искам да ги гледам в бъдещето и да си напомням, че всъщност това са били крачките необходими, за да мога аз да израсна, да изразявам себе си и да го правя ежедневно. Напомням на себе си в бъдещето, на децата ми, на хората, които ме гледат, че вътрешното състояние определя вашите резултати. Все още не съм станал милионер, милиардер и така нататък. Но в момента, в който ги осъзнах тези неща, живея всеки ден. Защото преди живеех, за да дойде петък, живеех, за да дойде нещо като празник, живеех, за да дойде лятото, зимата, утре, после, когато. Сега живея всеки ден.
И това е една от най-големите победи, които съм направил. Благодаря ви, че ме чувате. Благодаря на себе си, че го споделям. Време винаги има. Сили винаги имаме. Енергия винаги имаме. Съмнението или това като въпрос, което ви казва дали можете, дали сте достатъчни, е просто едно напомняне, на което може да заявите себе си и да си кажете да, аз мога, аз съм достатъчен, аз съм тук и сега. Пожелавам ви едно прекрасно време на земята и до следващия път.